Значи, този път беше много сладък, много вкусен, трябва да го опитате. Ние тук вече кацнахме в Мауи. Намираме се близо до летището. Ние нощувахме тук, ама без палатки, не сме къмпингували, просто спахме. Разтенахме си чережето, блоснахме си циганията и заспахме. Точно там, където е фотоапарат, точно там спахме. И се събудихме с изгрева и с тази прекрасна гледка. А преди това се будихме около 3 пъти без изгрева, само луната тук там е. И звездички. И с добавяне на още отделца и катове. Да, малко е хладно през нощта тук, със сигурност, но през останалото време е доста топло. Вчера кацнахме от първо Лос-Анджелес, Сан-Диего и Сан-Диего. Сан-Франциско. Мамка му, не мога да се помня. Сан-Франциско и кацнахме в Мауи към 9 и нещо. С други думи, скоро ще споделим какво сме направили, тъй като днес ще си наемем кола. После ще се изнесем от този град, тъй като на кое там е летището, ние се придвижихме до там, купихме си пъпеш и ананас, проверихме, снимахме телефоните. И малко сладки банани, такива бананчета. И дойдохме тук. И спахме тук. Аз вчера малко така, реагирах с ентусиазъм. Да, ще спим на плажа, ще е мега якото и вече като тръгнахме да влизаме, трябва да видиш през едно пътче с много дървета и е тъмно и така почна леко да ми става страшно и почнах така леко назад да стъпвам, да се тръпвам. И така имах някакви емоционални преживявания. Паника, атака или каквото се нарича, не знам. Ами, да, може да го наречем и това, но просто беше много силно това, което усетих на именно едно такова усещане, че си сам на майната си, далече от вкъщи и нямаш познати, нямаш на кого се обадиш, нямаш къде да останеш, не знаеш къде да отидеш и само ни билети размяташ. Едно такова усещане за самота и липса на дом и такива неща взеха. Но като цяло успях да го преодолея това нещо. Щастия съм с... Ето това, човече! Тази фраза звучи позната от 2015, но... Да, хората, които не са гледали... Но апгрейдната. Да. Всяка година по нещо ново. Аз мисля, че на Светлана ще проведем една плодова терапия тук. И ще се оправи, ще й хареса. Мен си ми харесва тук. Просто... самолет. Просто... Не знам колко от вас са къмпингували по този начин на майната си и... Колко човек са си организирали пътуването и са попадали в тази ситуация. Но за мен лично е ново това преживяване да спя така и да имам една раница само и да съм на километри разстояние от вкъщи. Да не знам никакво. Освен един. Разликата в България би била, че сме в България. Като ходихме на Карадаре 2015 година, разликата не беше никаква, освен че бяхме сред българи на плажа. Сега просто по-късно днес ще сме сред други хора на плажа. Нещо интересно. На друг плаж. Хавайците са много интересни хора. Те са такива тъмнички, с леко дръпнати очички и такива много приличат ми на филипинци на мен.
Ама са много мили, много приятни хора. Да, много дружелюбно посрещане. Да, и карат колела. Видяхме доста хора вчера, които караха на пътя. Също така видяхме стоножка. Покъщните стоножки са такива стоножки, значи, такива. И някакви бръмбърчета такива. Много, много големи изглеждат. В малкото малко и всичко е голямо. И също така за тротуарите, нещо интересно, което видяхме. Липса на тротуари и всъщност, за да... Тоест, може би това е тротуари или не знам аз. Просто има едни огромни зелени площи, които са меки като килим. Просто като стъпваш, дори през сандала, поне аз лично през сандала усещах тревата по толкова приятен и мек начин, че се чувствах като съвсем се разхождам в някаква къща или апартамент с такава готина клинче. Аз имам предложение да покажем само наоколо гледката. Това зад нас и около нас е Тихия океан. На карта може да видите точно къде е остров Мауи. Това е столицата Кахулуи и е много забавно усещането за постоянна топлина. Една птичка, която не искаме да изплашим за да е край нас. Много е красива, смисъл тя е мъничка и има червена чопчета, не чопчета, ами нещо като прилича като кошка малко. Мисля, тя е там. В смисъл като кошчица с гребенче, и тук цялата отпреда е червена и си има клюнче и да, явно искаше да влезе в кадъра. Всъщност ни пее от дръвчето, а цяла нощ чувахме нещо като дива кокошчица или диво петленце, но да, може даже да се хваща звукът и тя продължава да пее от няколко часа. Е много приятно. Да прилети, за да види. А тези две маничета може би ще се опитат да накълват кората от пупеш, понеже я гледат много настървено. Мисля, че трябва да обърнем камерата. Да, чакай само да пробвам. Те са много са красиви тия птички. Внимавай, че се плашат. Диви птичоци. Масичката ни е... Хайде, беше на разводка. Излизаме от Баия. Хипарския град. Речето Баия. Вече не сме хипари. Официално не е хипар. И за представата, която имат много хора за хипари. И това, което видях. Нашия Додж е в Лос Анджелес. Сега сме с друг Додж. Стар ван. И на него му върви на България. Това тук на тая блуза е един сувенир от един стопаджия. Всъщност първият ни стопаджия, който сме качвали някога. С наша кола.
Той човек стопираше в Кахалуи, в края на града. Да, на изхода на Кахалуи, ходейки из Кахалуи. И така, стопирайки. Нищо толкова и да не покачим, да покачим. Чихме го, човек беше доста приказлив. Приятен, нали, споделихме си информация от 100 почински преживявания, като основно и той разказваше. Тук ни въведе в живота в Пая, откъдето излязохме. И така, беше интересно и реши да ни остави нещо от себе си на музика. Това беше много странно, защото той тотално не знаеше за какво говори през повечето време. Просто един веселяк, като, нали, за какво говорих, нали, някакви. Събираше се мисълта, да. И такива си. Говореше след си какво. Да, и пак. Заради това тръгнем да обяснявам с това, нали. Беше много активен. И така. Излязохме в Хипарския град, оставихме стопичета там и ние си продължаваме по пътя. Хана, 41 км. О, кокошка! Много ми харесва тук, че можеш свободно да виждаш петли, кокошки, ходят си, щъкат си напред-назад. Чакай. Алоха. Алоха автобус. Тук на всяко нещо алоха. Това е здравей на хавайски. Мисля, че алоха е малко по-дълбоко от просто здравей, стил хай. Както на български е здравей, носи здраве, праща здраве. Мисля, че има нещо в самата дума, включено нещо повече.
по-нормални предлагат по-така излъскани на вид коли, но пък на по-висока цена, с малко по-големи изисквания към тебе, по-високи суми, по-големи суми плащаш за услугата. Пък намерихме Един местен човек. който име Кимо, и така се казва и Кимо Rental Cars, неговата фирма. Просто не е чак толкова специални, но съвсем нормални. Вижда така. Показваме. Ей това. Голямо нещо. И го дадох за 7 дни. Без някакви изисквания огромни. Примерно, един от проблемите големите компании, ако си под 25 години, съответно трябва да си минимум на 21, това е ясно. Ако си под 25 години, понеже влизаш в рисковата възраст за злополуки, те таксуват повече. На ден ти слагат една такса типа на $20, $27 на ден само за това. Отделно от найма на колата и отделно от всичко. Уау! Ти не го видя на изгледа. Това е нещо като пещерица. Това е единия голям проблем. Тоест пречка, то не е разрешен проблем. Другата пречка, която понякога може да не разрешим, е ако нямаш кредитна карта. Че ти искат, че не всяка компания всяка компания приема дебитни карти, повечето искат кредитни. Тоест тук в щатите, ако си с кредитна карта, всичко ти е наред. Накратко, но да кажем при Кимо, където отидохме, нямаше нито един от двата проблема. И съответно заради да кажем липсата на изискване за кредитна карта, плащаш един депозит, $250 в този случай при него, който обаче ти го връща, това не е такса, не е нещо, което ти се удържа. И този депозит, да, $250, но пък се заслужава. И така... Чакай за другата, за първата фирма, при която отидохме, мисля, че там искаха $300 за депозит. Да, отидахме при една друга местна, дето не е толкова, даже реклама нямаше име, но отвън сложено. Там беше по-голям депозит, но пък там имаха изискване задължително да си направиш застраховка, която по принцип е препоръчителна, но при тях просто са го сложили като условие. Може би за добро, за да нещо ако стане да не те извътрят, както се казва. Тоест... Също така искам само да вмъкна, че има някакъв мит, който се вихари около хората, които идват просто да прекарат малко време тук, че местните не са, да кажем, с много хубава нагласа към тях или да, в смисъл, как да го обясня? Хората са с някаква нагласа към тебе. Нали, може да ти се радва, да ти се усмихва, да те обслужват, да ти помагат, обаче идва момента, в който тия хора могат да ти разбият колата, като видят, че е под наем и да ти откраднат нещо. И поради тази причина доста от тези компании, които предлагат коли под наем, всъщност се застраховат по такъв начин, че имат и много изисквания към хората, които... Аз не мисля, че непременно са свързани. Никой не го е казал ясно на глас. Да, обаче на второто място точно това ни казаха, че трябва да се внимава. Вечерта, нали, се случвали нещата, не през деня, че могат да изчупят прозореца и така нататък. И отделно, че преди да дойдем имаше хора, които ни споделиха, че са имали ситуации, в които са били потърпевши. Заради това, че са да кажем, от друг щат или от друго място.
Не тези техни познати, които са поставяли, примерно, фотоапарат на задната седалка или на видимо място и колата е заключват и съответно някой чува прозореца краде фотоапарата. Пак, моето мнение е, че не е задължително застраховката да е свързана. Ето една дъга. Ето. Хавайска дъга. Somewhere over the rainbow. И? Просто не смятам, че непременно с такава цел ти препоръчват силно да си страхуваш колата, просто за каквато да е злополука. Да, което не е лошо, просто таксите бяха много високи на първите две места, където отидохме. Не знам защото бяха до летището ли, защото са... Защото са големи компании и просто те не си напредлагат един вид по-добра услуга, за която искат повече. Основната причина, аз ти я казах преди малко, беше таксата за това, че съм по 25 години. Тая такса, като ти изплоска $27, да кажем средно, $27 на ден, и ти като наемеш за 7 дни кола, да не кажеш откъде ти излизат тия пари после, защото само заради това, че си на 20... Да, и отделно другите такси, които не са малко. Много ме кефи тия табели, толкова са цветни. Тук са много творчески настроени хората. Имат разни идеи как да създават красиви неща по себе си. Спускане, попадахме на ето този невероятен затвор. Интересно ми е колко ще свети. Ние сме. Ние все още сме на същото място, просто разликата е, че ни заваля дъжд, което е напълно нормално и естествено тук при това, че има такава голяма влага, нормално е да завали. И ние решихме да излезем малко, да се простъпчим, да разгледаме наоколо, да поснимаме, да ни помокри малко неща.
Ехо, ела тук, бе. Ела. Оп. Така. В момента се намираме на едно много прекрасно място. Едно прекрасно място. Coconut Ice Cream. В момента е затворено, за жалост. Ние там сме на хранички, за втори път идваме. Вчера и днес. И си търсим човека. Тъй като ни пращат от Уайоминг, Хедър и Артемас, да се срещнем с него. Да. И това е местенцето всъщност, където се продава късоглед. Много е уютно. Специално вино. Приятно. Интересното тук е, че всичко е отворено. Дори когато пише, че е затворено. Дори можеш да си купиш неща, които са оставени, в смисъл с една касичка. И някакво двери. Това е Лъчезар. Картофите от снощи. И едно куче, което се размазва. Ето ги нажавайте кокосчета. Мега якото. Някакви дървета с плотчета. Living a dream. Living dream. Хавай. Така се живеят хората. Това може би е като спирка. Не, всъщност това е спирка. С камъчето украсени. Много е симпатично. Хапваш ли бананче? Как е банана, мъже? Трябваше да се подготвим преди да дойдем.
кокос. Това мисля, че се яде. Да, това не се. Дай да го пробвам. Дали ще има някаква... Пресен. Стресен да намерим. Много различно. Не го опитавам. Сготвена? Не, аз бих пила директно от кокоса. Кога друг път ще ми се даде такава възможност да опитам? Давай да ти снимчех. Сега ще гледаме Светлана как се олива с кокос. Така че толкова кокос аз не намерих. Това е кокосови оръх на Светлана. Различен е от това, който пихме. Не знам. След второ опитване, я да видим след трето. С всяко опитване ще става по-вкусно. Да я запробвам. След като не се олява брутално. Мисля, че и Уиски иска да опита. Това е доста хранително. И разхлабително.